Леко. И всичко това на ръката ви. Чудили сте се през всичките тези години как да го постигнете. И сте искали хем ниска цена, хем качество, хем дизайн, хем да се свързва с нашия модел, телефон. И всичко това в абсолютно всички магазини. Така че да можете да го купите когато искате, навсякъде, по света и у нас. И именно заради това ние измислихме измишлени. И ето това е нашият измишлен. Тънък, лек и удобен. Измишлен. И благодарение на най-новата технология ние измислихме специална карта с инициала измишлен. Само за да пъхнете във вашето устройство, т.е. туфлата. И да се получи най-добрата връзка, която никога не може да бъде разсеяна от каквото и да е. Ето какво трябва да напросто взимате вашата туфла или най-новият iCam, представен от Мартин Тотев. Махате задният панел. Ето така. Поставяте и там, където е SIM 1, пъхате картата измишлена по начина, по който е показана на самата рисунка. И когато я сложите, всичко изглежда ето така. Можете и да запишете всичко отново на картата, да вземете по-малкия размер, на който цената е по-висока, разбира се, и да го пъхнете при SD картата отдолу. И след като го сложите така, номерата са автоматично записани отдолу на тази карта. Прехвърляте и преди това. Можете да затворите вашата туфла. Ето така. И вече туфлата ви и измишлотина са съвместими едно с друго. Това е възможно само при най-новите туфла и камък. Нито един друг телефон не става като iPhone, Samsung и тем подобно. Така, вече ние можем да ви покажем най-новите екстри на нашата измишлен. След като сте вързали вашият измишлетина с туфлата, можете да ги използвате. Ето така. Благодарение на нашите инженери, ние се седихме как да използвате всичките тези функции върху вашият измишлотина. Първа функция – защитно стъкло. Предпазване от УВ лъчите. Втора функция – бърз бутон за включване. Така, вие можете да използвате часовника по всяко време, точно в момента, когато ви се наложи. Трета функция – капсули за спешна помощ. Ако ви прилуше, в тази капсула се крие пликче малко, в което има ролка хартия. Когато ви стане лошо или имате проблем, взимате капсулката, отваряте, написвате писмото, връщате обратно в същия ред и я хвърляте. Поради
Благодарение на най-новите технологии. Тя е лека и може да плува на водна повърхност. Не се разгражда в киселина. И ако трябва да бъде разградена, ще са и нужди 20 милиона години. Така може да искате помощ. От който и да е. Нашите проектанти измислиха най-новият високоговорител тире Том Колона. Така вие можете да слушате заедно с вашите приятели музиката, която ви харесва. Отваряте, включвате, настройвате на музика и започвате да слушате любимите ви мелодии. Правите най-добрата функция на нашият нов часовник. Това, че той е водоустойчив. Само единствено благодарение на инженерите. И ето вижте. Нищо няма. Това е той. Нашият изцяло нов часовник. Ето заради това ви трябва да купите нашият. Ай, измишлетина. И да вземете нашата Айту. А сега, към Айтухлата, може да вземете и водоустойчив кълъв. Така че да имате Айтухла плюс водоустойчив кълъв. Ето така. Ето така. Всичко това за 99 лева в магазина.